Ето да видят цяла България да види как гонят без... така не гонят за 3 дена. Цяло семейство с 2 малки деца. Ето вижте. Вижте как ни карат. Целият багаж да си изнасям. Целият багаж. И то това е психически и физически тормоз. Дами и господа. Това е физически и психически тормоз. Погледнете ги. Как нямат жалост. Да, нямат жалост. Обърни телефона да ги видят. Те се виждат много добре. Да. Нямат жалост за нищо, ела. Ето го малкото бебенци. Ето. Много добре чуват. Тята? Не чу. Искат всичко да се скараме. Аз къде той се чува телефона? Камам си. Всичко ще скараме. Айде. Погледнете колко много багаж. Как не гонят на най-големите жеги с малки деца? Снимай багажа. Погледнете. Погледнете какъв комет имаме на Свищов. Погледнете. И какви полицаи имаме.